след това може да би отговори. Вечерящият номер е 24. Yeah! Мерси. Няма съмнение. Сега вдигнете и двете си ръце и нека всички тук да се почувстваме добре. А може и да не сме сами, в този ритъм сме ти. Аз не мога да спирам, затова продължавам и на всички дам, сега обяснявам. Грейпфрут, тук си прав. Сега замислете да и чуйте за секунда този миг от песента. Той ще ви заведе в друга част на света. По-късно. Май увляхме се малко в предишния куплет. Разтягахме лукум и други като в омлет. Да, бе, сещам се. Взехме кабриолет. Нали ти казвам, карам го и право на банкета. Лук ли си, бе? Няма никакво съмнение. Ние сме навсякъде във всяко измерение. Да бъдеш като нас не е никак зле. Дори съм чу да казвам, било добре. Онова с хеликоптера се прави с много труд. Трябва да си падаш малко крейзи. Крейзи? Лук. Но какво ли ви говоря, аз съм моята кола. А римите поднасям ви с лимончи в уста. Търсите на юг, търсите и тук. Търсите навсякъде, но си с друг. Търсите и там, търсите и тук. Търсите навсякъде, дори на юг. Ако искаш, може да седиш на стола или пък на футьол. Ако искаш, даже лягай на дивана в хола. Но там ще съм и аз. Небо кога. На-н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 а-